най-големия ми донейшън някога беше, аз си го спомням, играех, помня го заради това, че всъщност то тогава почнаха проблемите с здравословните на баба ми. Не беше related, излезе, не New World. Излезе, той го прави за надразни. Anyway, you did good. Излезе Atlas, тая игра, дето е като от девелоперите на Ark. Някакъв пичага реши, че ще дропне. Някакъв пичага реши, че ще дропне $1000. Мисъл $1000 ще ги дропне и така. И аз останах. Да, с отворена уста. Не просто $1000. Кой това вече? От Hitmax. Това е такова, бе. Това е Lava Bear. Everywhere. Леле, колко е кринж това. А гледал ли си рекламата на всичко съм гледал. Пъпито? Това е отвратително. В смисъл, как някой би платил за има това? Има 14 годишно дете в клипа и свирки. Не си гледал рекламата? Слушах го, но кринжнах много тежко и се запотих и го спрех, защото ми стана лошо. Аз бях на IRL стрим до малкия от Анди Студио. Алехандро, благодаря много за рейда. Много ти благодаря за рейда, Алехандро 88. Никога не съм се чувствал по-неловко пред живота ми. Аз съм на стрим. Малкият от Анди Студио и Линшо са пред мен. Мирише ми на лошо. Малкият от Анди Студио вече не е малък копъл, да прича на гардероб. Така го казвам, защото иначе как да го, нали, как да кажа, че говоря за малки. На тая пара. И, защото не им знаем имената, И... Анди. Такова. И Дани. Буквално. На стрим той съм. му е пимпа, братно. На метър от тях, на една опашка сме и се чувствах толкова неловко. Брато, аз като се обляках в розов костюм и излезнах по Витушка да обикалям, не съм се чувствал толкова неловко. Чувствай се толкова неловко, докато те седят и... нещо на стрима, или смисъл просто стримаш? Брат, те не знаят, че ние съществуваме. Аз си мислех да им кажа нещо, да се изеба с тях, да направим контент за някакъв клип. Да се изебеш с тях? Да, им кажа, клиповете ви са много яки, ако бяха снимани от други хора, ако идеята беше друга, ако сценария беше писан от други хора и ако не бяха направени за деца, но викам, аре, няма да го правя. 12 годишните ще потупват, брат. Викам, аре, няма да го правя. И се отказах, нищо не направих, само малко се поизебах с Анди, като му сложих това до ухото и натиснах копчето. Ама той даже не направи реакция, защото се вика, абе. Брат, той е толкова изтощен от кринж. Той е изтощен, наистина. Той е изтощен от кринж. И се радвам, защото не искам клип с Линшо или Анди. Не искам клип с Линшо или Анди. Те между другото няма как да реталиейтнат по никакъв начин, защото това са spineless bastards. Те няма как и да искат, защото в бранда им е това те да не отговарят. Те са като жилета. Мисля, той просто прави, рекламира и продава някакви булшитни. То няма мнение. То не е... няма тук мозък, смисъл, то няма, той отива, снима и за него не е кринж. Аз примерно... Лава! Брат, ти... Кринжа продава. Ще си умра беден начин. Кринжа и секса продава. Не, ще си умра, бе, какъв си? Виж сега, секса в България... Секса като разголеното... Примерно, виж, защо в почти всяка реклама или в почти всеки, как да кажа, музикален клип има разголени жени? Аз да гледам клипове, по Spotify да го духат, не знам... Секс? Брат, Анди му го експлойтна за пари още от 9 годишен, реално в момента той е по-зле от Пим. Не е брат му. Майка им и баща им са много напред в материала и реално те бяха продукт на... Мисъл, без някакъв скандален сапорт по този начин, смисъл, този мрамор къщата не струва без пара там. Други ютубъри там, дете са ни скъпи коли, Ферарита в Дубай, Мубай ходят. Виж сега, само, значи днеска гледах, виж сега, субсидията си е субсидия. Няма какво да прави човек. Няма значение откъде. Ами виж сега, в крайна сметка, аз днеска гледах, че в България има такова в България, гледах фирмите по оборот, всъщност не по оборот, всъщност как са наредени, ни колко работници имат и така нататък. И в България има една фирма, която има един работник и 1,1 милиарда оборот. Един работник. А фирмата на бащата на този, дето кара Фераритата, не на тоя Сулю, на Чили, а на другия. Другия зърнения бос. Лека вечер, Роз. Кафе, дето прави баща. Не на Хайперконг. На Рема кафето и Хайперконга, те са друго. Таманта питаха за Хайперконг. За тоя, секунда. То другия, на този бе... Дето сега в Дубай и той не си е прибирал от 3 години. По-възрастните, кому говориш на брата? Оня, как се казваше бе? Има един много такъв отракан старозагорски, няма значение. Тапичагата седи, примерно баща му, фирмата се казва Снежанка 7-8. 3 служители, 50-50. Да, Добрин. Данев. Кой викам Добрин? 40 милиона.
3 служители върху оборот. В смисъл, добре. Не, Стара Загора е много силен град в това отношение. Знам. Стара Загора е готино. Не знам що. Добрич. Стара Загора. Тимаджиите са Стара до Велико Търново. Загора Те са до Велико Търново. малко ми напомня на Велико Търново. Стара Загора. Малко. Те в Америка Стара Загора като Стара Загора. Не бе, то няма като Стара Загора. Няма толкова, нали... Не бе, няма. Баири. Не, Ама няма, нещо ми напомня на Велико Няма Търново. лошо, няма лошо вашите да имат пари, защото това го каза едно момче. Има един българин, който качеше в TikTok. Има благодарение на баща ми карам тази кола. Един път. Да, няма нужда да го да, казваш, но трябва да знае. Не, може да не кажи, го кажеш, но брат. няма нужда да го... Не, защото ти без да го казваш, когато не е твое, ти го показваш. То се разбира, когато не си на Разбира място. се, да. Но той караш Ферари. Като е мрак. Ма не, виж са, в крайна... Не, поне не да бъдеш хъмбъл, поне не бъди тапанар, ама то като си глупак. Бъди яко хъмбълната. Да, радвай се на факта. Сега примерно гледах имаше един пичал, дет кам, че качва с много скъпи коли в TikTok, българине. И някакъв отдолу му вика, а той никъде не флекс, смисъл, той просто снима колите. Той не се... Снима си колите, кара си и пуска някакви уж мотивейшн, ама не се набиват, смисъл, не му е работа TikTok. Не мога да си спомня името. И някакъв пичава му пише, брат, това са колите на баща ти, еди, какво си? И пичавата го затапи много лошо, в смисъл, съгласен съм. Ами вика, той твоя баща е моя баща, ден имаме 24 часа. Какво са правили те в този ден, независимо от всичко, схеми, не схеми, и той това е могъл да ги прави, ама не ги е правил. И не е стигнал до... Мисъл, аз съм съгласен с това. Реално съм съгласен. Въпросът е, че когато осъзнаваш, че какво беше под наем, екскурзията до Велинград струва повече от екскурзията до Дубай. 5 нощувки в Кашмир струват 5 бона. Братко, тук имаме бахти 5 звезди в Велинград, брато, в Велинград почивката струва повече, отколкото в Дубай. В Дубай ти е 2000 с билета. И там отиваш и еш 1000 Ритуала пише глупости. Да бе, глупости. Не, той ритуал винаги така пише. Аз съм гледал в сайтове, всяко людей ги наемат. Оня ден бях в Кашмира, пише. Буквално по 500 лева Има супер. Това още един път много ти благодаря, бе. 1000 някакви такива неща, обаче ти примерно... Да, и аз бих карал, бих го направил, обаче при нас тази година имах възможността да карам някакви по-интересни коли. И най-интересното е, че всеки много се кефи нали, идеята да караш скъпа кола е готина, докато не влезеш, примерно, в София в час пик и така нататък, защото като ударих GT-то, в смисъл дойдох с... Мисъл, покарах интересни коли тази година, не говоря да ги покарам за един ден, ами брат, Панамерата ще задерели в гаража, Хикс петицата ще ударяли, защото еди какво си. Не, аз говоря, че при нас трябваше да си върша работа и отделно просто карах колите. Ами брат, не ми е някакси комфортно кола с 600 коня, защото аз се познавам себе си. Аз с 300 коня правя магари, камо ли с кола, дето джипа е 3,5 секунди до 170 коня, Хикс петица М50 и брат правя. Пак заговори за колите. За какво говорим? И това нещо, като го разбереш, брат, най-ми е добре във Волвото, като искам си изкарам BMW-то, да си е твое. Да знам, че като я тотализирам, оставям я, казвам, пичове, датова за Фолкс. До тук. Нека да продължим. Не цяла, Фолкс? Знаеш коя е най-добрата кола? Чуждата. Слушай се. Чата ще кажа. Те знаят за какво говоря. Чат, коя е най-добрата кола според мен? Volkswagen Sirocco. Широко? Не, да. Не. Служебната. Не. Лорде, знаеш за какво ти говоря. Просто го кажи. Служебната. Кажи го. Онова. Турбо. Мултипла. Фиат Мултипла. Между другото, да, тя е много удобна. Фиат Мултипла. Човек, ти може да се въртиш в нея като в пералня. Марти, смерси за рейда, брат ми. Аз ще кура, бате. Още един филмар с райд. Филмар. Остай го да рейдва, сега, що го тропаш somewhere? Защото изглежда като пералнята отвътре. Току-що я унищожиха. Това беше много добро, между другото. Беше браво. Като аз казвам Евала. Как е баба ми? Между другото, защо трябва да ми кажете, че не ме хейтите, за да питате как е баба ми? В смисъл, аз не се нервирам, когато сте добронамерени. Баба е добре. Не знам коя е тая Кити. Стела. Ел е за Legendary. Вече ми падна IQ-то само като изпомена името. На Кити. Нали казвам, че Fiat Multipla ми харесва. И те ми викат, защото изглежда като пералнята отвътре. Те ли така бе? Много добро. Това наистина беше много добро. Отдавна не съм чувала нещо толкова оригинално. Браво. Реално, защото хората много бяха хлебили той, че живееш с баба си. Реално
Да, вече ми още въпрос в чат. Подготвена съм. Реално... Образовах се за този стрим специално. Майка ми преди 15 години почина и баба ми винаги тя ме гледала и преди това. Като спря стрима, събнах при Цеко. И всъщност той не е спрял. Аз гледам... Това, че съм 78 градуса, проблем ли? Не. Аз изгубих майка си реално в момента, в който научих, че тя е болна. Бях на 13. И... Майка си има тежко детство. То нямах детство. Защото баща ми не фигурира. В смисъл това да даваш пари не е да... Разбираш? Да. И като сметнеш това нещо, живея с баба ми, защото това да имаш майка, на която да кажеш обичам те, мамо, е най-великото нещо, аз го нямам. И това нещо, докато имаш хора, живееш с тях. Защото ето сега, примерно, се скарахме с баща ми и такова, и ако бях поел пътя на егото, примерно си разделим имотите, дори и с едните 6, които имам 5-600 хиляди лева, примерно. Разбираш, само наследство, без неговата страна. Нищо не са, но можех ето да си взема апартамент или да си такова. Не е това въпроса. Не е въпроса да разделиш. Надмогваш егото, поемаш демиджа и казваш, независимо, харесваме ли си или не, разбираме ли си в момента или не, ти си баща, ние сме ти деца, това е. Защото брат ми вика, дай тук да делим да правим. Брат, разделиш ли го веднъж така, първо, че този човек е починал за нищо, а там говорим за милиони, които са, нали? Не искам да говоря. Другото, което е, че семейството е единственото нещо, което имаш. Затова живея с баба ми, защото реално аз тази къща, в която отивам, тя не е моя лична, защото аз 300 бона за къща нямам. Едно време така бяха нещата, че ние тази къща я взехме, само си прекараме канализацията. Сега струва 300 000 лева мястото, през което си прекарваме лайната, разбираш ли? Мисъл, за такова нещо говоря. И аз имам някакви проценти там. И това нещо, което казах на баща ми е, ще си направя там еди, какво си еди, що. Смисъл, аз винаги съм могъл да го направя. Да не си давам парите за кули и за глупости, за прости, обаче акъла не ми беше на мястото, разбираш? Така че затова живея с баба ми, защото живееш с тия хора докато ги има. Не казвам, че сега ще си направи мое място, но аз постоянно ходя, виждаме се, защото аз на този човек дължа всичко. Няма майка, с която да го таком. Тя е човек. Възрастен човек е, какво да направи? А това, дето някой го казва да не живееш да не такова, аз много лошо ги кълна. Моето мина. Него го чака, защото аз реално това, дето го усетих и всичките проблеми, смисъл липсата на човек до мен и така нататък, и тия целогодишно дето аз се нулирам и на другата година почвам пак. Не, в момента не ми е приоритет. В момента това, което искам е да се получат нещата, защото е време. В смисъл започнах да искам неща, брата. И чисто... Семейство да се направиш. Семейство правиш, когато си готов да го направиш. В смисъл аз... Ти никога, реално майка ми казва, бабите са всичко, че... Ти никога няма да... Брат, майка ми на 23 била. Аз знам въпроса обаче, че ще го кажа така. Аз се дразна на... нали, разбирам за това, че жените, нали, за целия принцип стрит, например, доколкото го има или го няма, нали. Но аз искам с човека до себе си да бъда равнопоставен. Не. Искам да бъда наравно. Не да ми плаща сметката на половина, но аз не искам да вляза, примерно, ще си направя къщата, имаме това и това. Ти не мога ми дойдеш гола, бате, и да мислиш, че си някакъв фактор. Защото аз не искам да те притежавам. Аз искам да сме наравно. Аз искам ти да имаш тежест в това, което казваш. А не да си някаква тъпа курва и защото аз плащам всичко и ти кажа мършо и аз готви. Не искам такава жена. Искам човека срещу мен да има мнение. Ама то това не това е когато човек изгради себе си. Не е чисто материално. В смисъл, аз искам с този човек, имах един такъв човек в живота. Всъщност, не съболезнования. Две момичета, такива, съболезнования, мен. Какво е? Просто истината е, че за да има... реално, защото, в смисъл... Някакви други работи? Не. Аз бях проблема. Това е най-важното да го... Не бях in my right mind, така да ти го кажа. Смисъл, негативизма ми през годините... На този етап не сте били на една и съща вибрация? Не, тя момичето даде всичко възможно. Говоря за последната ми приятелка, обаче аз... Това, което... Как да ти го кажа? Просто right person, wrong time и в момента това, което правя е, че реших, че преди търсех отека в човека до себе си, защото той да ме фиксне. Не, грешка, брат. Фиксваш се сам, до момента до който не се фиксваш, не проваляш живота на хората. Защото само обичам те на една, обичам те на втора, обичам те на трета и в един момент започнах с някакво брой кажисто, няма значение. Аз те се чувствам цяла. Знаеш ли, че в момента не мога да го кажа? Не мога да го кажа и това, което мога да кажа на хората е, че смисъл, какво беше? Като ебеш, не си мъж. Като обичаш си мъж. Да, въпросът е, че работата е там, че те много хора, връзката примерно продължава година, две, еди колко си, 3 и след това, като веднъж, когато приемеш, че човека е твой и няма мърдане, тогава почват проблемите.
Затова аз вярвам, че семейство и това се създава, когато вече си минал през всичките тия неща, за да можеш да не спираш да оценяваш човека до себе си. Защото на 20 години това няма как да го знам. И това е големия проблем на, може да е right person, ама на 20 години, може да е грешният човек, ама има хора, които си казват, ами да, то вече ми е време. Не. Решението се взима веднъж, човека е един. Няма разводи, еди какво си, деца ще направим, ама друг ще ги гледа и така нататък. Съжалявам, че ви занимавам с тия неща. Не, това са реално. Така че това е. Оттам насетне аз тръгнах да се променям заради двама човека и именно аз за себе си, така винаги съм разсъждал, че аз не правя нищо за себе си. Аз като имам човек до себе си или нещо друго, правя го за тях. Така го осмислям. Което не е правил. Не за тях. В смисъл, примерно аз бих се променил за добро, не за себе си, заради човека до мен. И след това се замислих, защо? Защо? Мисъл, ако искам един човек, не трябва да го привлека по някакъв начин. Това, че на рандъм съм го привлякал точния човек, примерно, както го привлякох, така и буквално го изгоних. Мисъл, казах му, какво беше там, кой ще, ако ще късаме така, по-добре да смисъл, аз форснах такова. А момичето беше готово за деца, буквално. Не ми се говори. И ми стана тъпо и от тогава затова има промяна в това са последните 8 месеца. И казах, реално, че това трябва да се промени, защото иначе винаги ще съм си сам. Държанието ми през тия последните 5 години не беше както трябва. Мисъл, преди като бях на 23-4 години, окей, нека бъда аутист. Сега не мога да бъда аутист вече. Мисъл, ташака си е ташак, истината си е истина. Фейснах го, примирих се, наведох малко глава и част от това, което виждате, това сега. Това. Няма друг вариант, защото не си ли слалал на шегото, оставаш идиот цял живот. Трябва да се правят компромиси. Така. Реално егото е най-големия враг на човека. Айран Дани нещо се хили, ще му еба путката. Прочетете книжката "Твоето его е врагът". Ще ти еба пичката, или на долен селендур, брат. Много се чувствам в момента. Някой беше написал преди Нуба, не ме кефиша, ама сега колкото повече гледам, толкова повече ме радва. Ами повечето има хора, които порастват на определено. Аз съм на 30 години и една. Костадинов. И това, което мога да кажа е, че рано или късно човек ми идва акъла. На мен ми дойде по-късно акъла заради нещата, през които съм минал. При тях ще бъде по-различно. Не, при тях ще е по-различно, поради просто... Не е така, мен. Ти си много адекватен за годините, на които си. Мисля, ти не си ретард. Ти не си ретард. Аз бях ретард, брато. Ти си много добре. Ти си чудесен. You heard it here first. Мене си ми е еднакъв същия олигофрен. Добре. Значи ти си олигофрен в случая. Ако не можеш да видиш разликата. Защото това няма нищо общо с това. Но както и да е, смисъл се тая, базикам се. Мъчва. Версаче. Продадал ги. На спирачките на колата ми беха с Версаче лентите. Версаче. Женката ли? Кой беше сега... се базикал с тебе, май, дето... Да, бе, да. Та така. Го въртнил на двама. Ама как са Версаче? Наляво, надясно. Не бе, с патърна на Версаче ми беха дисковете. Беха кои дискове? На БМВ-то. Сега не, аз ги дадох на това момче, дето снимаха клипа след 38. Там спирачките ли му, какво били Версаче? То реално на какви години са компанията? Те са малки. Аз съм дърт. Аз ставам на 23. И аз? Аз съм на 23. Тя става на 21 юни, аз на 20 юли. тази година. На кога? На коя дата? 5 октомври. 5 октомври. Везни. Да, аз това ще чака, везни. Да, знам защо ме питаш това мъжкато. Само като ми издаде. Мъжете с зодиите са... Само спазвайте следното. Не ме без зодии, защото... Спазвай. Криспи е първият модератор в Twitch. Спазвай. Не. Аз съм от хората. Не, това за везните нещата, които казват са така. Мисля, аз... Човек, най-добрите ми приятели са везни. Седа и съм като... Значи, майка ми е везни. Най-близките ми приятели са везни. Вие, когато трябва да връщате. Версачето е на 6 октомври. Йоу. Лошо да им стане. Двойно им връщате на хората, когато за нещо трябва да им връщате. Гадателя на... Криспито, знаеш ли го? Не. Знам го, да, виждал съм го. Криспито ми беше първият модератор някога в Twitch, като почнах да стримвам, да. И той ми каза, искам да се занимавам с битове, обаче няма ми се получи. И аз му викам, нали, брат, давай, натискай. И след някакво време, доколкото знам, му потръгнаха нещата, за което много се радвам Криспи. Гледай. Аз никога няма да забравя, когато имах матура, Нуба ме заплаши, че ще ме кикне от клана, ако не си направя атаките. Clash of Clans?
Генерирам, гледай. Сега тъй колко ти бях ядосан, но нищо 7 години по-късно ти прощавам. Радвам се, време е да ми събнеш. Зенката те покани на събатона, Цеко, готов ли ще си? Още преди да го започне. Защо него? Какво значи? Чакайте, тихо малко. Готов ли ще си? Още преди да започне събатона... Ще се обръсне ли отдолу? Да кажа нещо. Още преди да почне този събатон, месец-два преди това, Зенката ми каза, искам да те поканя на събатона. Те говорят за нуба. И аз му казах, не, той тагна мене, бе, но той тагна мене, бе. Не, вика за нуба. Не е за тебе, Цеко, успокойся. Не е за мен. Да, не се значи аз да мълча и изобщо да не говоря. Да. Добре, бе, нека да се доизкажа поне, бе. Така и така съм тръгнал. Той Нуба вече каза, че е готов. Готов съм да го правим. Той е готов. Обаче, 1-2 месеца преди да почне събатона на Зенката, той ми каза, искам да те поканя на събатона, аз му казах, няма проблеми, когато кажеш, аз съм отворен за всякакви колаборации и така нататък, но почна събатона и реши да не кани гости, повече да кани приятели и аз го разбирам. Но ако реши... Зенката е готов да си поговорите на стрима, да си говорите на стрима. Да ме кани, да слага софрата, идвам. Не съвсем сериозно, само дето... Защото так на мен, човек! В смисъл, сега сме на стрима на Цеко и няма да предаваме информация, но това, което искам да кажа е следното. Независимо какво е казано, говорено, така нататък, каквото и да е сета, ако ще се поставяме в неудобни позиции и си правиме куркапани, няма смисъл, нали, казвам го съвсем. Ако ще правиме партия ново начало, ДПС ново начало с Зенката, ново начало ДПС. Ако няма да правиме ДПС ново начало и ще правиме, какво беше, същите курви нов бардак, няма смисъл. Кой разбрал. Съвсем добронамерено го казвам. Стели най-шалното беше как от Whisper с Пресли, той верно реши да ти дойде на стрима и ти скочи през джон. А сега си the GOAT. Беше много яко, като скачах през прозореца. Ново начало иска и той. Мъжко. Виж са, ето това е част от това с егото и това човек. Истината е, че човек сам, особено в тази индустрия, отнеми 10 години да го разбера, не може да съществува. Независимо колко ми е високо напомпаното, излишно инфлейтнато его, истината е, че просто писва. Егото е много голям това. Писва, много голям това. Не може да успяваш без да се правиш на най-големия. Говоря за себе си. Абсолютно. Няма нужда. Ето затова хората не ме харесват. И това е част от проблема. Той пак е в мен. Не, аз наистина, смисъл, не съм на лекарства в момента. Хората те харесват, брат. Ами да ми събва да им еба майката, защото само ритуала ми гиртва събове, нямам пари! А днеска да дойда от Благоевград, да давам сега газ пак до Благоевград, ми е 120 лева, брат. 120 кинта. Няма какво се ходите, ебавате, колабайте се, съберете се, аз ще пиете и стримвайте. Абсолютно съм съгласен. Да, и ако може да ми дадеш и 1000 сабскрайбъра. Аз, примерно, нямам против никой. Нека да си колаборираме, нека да не си гледаме в нашата паничка само. Защото ако си колаборираме, това помага на всички. Има лоши мич, ама ако дойдеш през Зенката, всичко ще се оправи добре. И после аз не искам да отида при него, за да си оправи миджа. Просто защото искам before I die to have... Няма да умирам скоро. Искам да си... Смисъл, не искам да има... Ще пробвам да бъда човек. For a change. Ако не стане, пак ще имеба майгата на всички, но... Ще пробвам да бъда човек. Рилше, браво! Ето, браво! Браво, бе! Ще пробвам да бъда човек, бе! Аз си знам, че можеш, бе! Аз си знам, че можеш! Кое време, бе, Кристияне, бе? Абе, няма проблеми, те горе са наркомани. Брат, как ще крещите така? Леле, брат, аз ако съм те сте, ще ви сипам. Няма проблеми, бе. Аз заради това искам си направя къщата. Знаеш как сме крещяли двата през нощта? Да, знаеш какво става. Може би ме е заради егенето. Защото ако чуя някой да ми крещи така облока вата, директно влизам с бойния чук на вратата и му викам, отваря и курво, спи се тук. Човече, ти знаеш ли, аз със сетката, тя ми е викала 2 пъти полиция. Не съм го слушал още, Петков. На стрим ще го слушам. Имаше метална врата. Именно за това в момента се взимат панели и се реди, защото иначе няма. Човек, аз ако говориш така, те уроли директно ти влизат с шута в вратата. Зенката каза, че няма томаховки с теб, но много ма кефи как хората в чата прескачат от на Зенката стрима, идват тук да питат Нуба, да питат Зенката, да говорят, да проведат комуникация. Добре, разбрахме се. Разбрахме се, само аз имам проблеми с... Да, аз. Значи, виж са, готов съм, искам официална покана, изпратена, вързана на почтенски гълъб, по Gmail, нали? И само моля, педала, който
ми използва имейла да ме сайнъпва за всички педалски и при мен го има също. Човече, он ме сайнъпна за Grindr, fermersgolamkur.com и така нататък. Поръчаха ми ски обувки, поръчаха 400 кофи KFC, само курви не са поръчвали в къщи, опитаха се да изтеглят кредит на мое име, смисъл it's fucking insane. Стигаха, тия неща не са готини. Спря бус на KFC и уния почнаха да изкарват кофите, брат. И аз викам, ти баваш ли се с мене? 400... Смисъл... Така, след това някакъв ми звъни. Някакъв ми звъни и ми вика, искам да потвърдите поръчката си. И смисъл, гледам си имейла. Той на имейла ми пише, че съм си поръчал съм си обувки за 2400 лева, женски ски обувки. Викам, брат, аз нося 48,5 от ски обувките, нали? Ти трудно мога ги поръчаш принципно. И викам, брадър, какво говорим? В смисъл, и уния, да. И аз започвам, в смисъл, звъня им, казвам, тук аз съм такова ютубър. В смисъл, буквално съм се блокирал в половината сайтови и такова, защото те дигнаха ръце от мене. Главо, братле. Те само, идваш ми с... Аз главо ги качвам тук в стаята. Имаше с 50 дюнера човек и ми идва, какво правиш с тия дюнери? Какво правиш? В смисъл, аз не съм поръчвал дюнери. Те тапаците не ми звънят, директно влиза с дюнера вкъщи. Чакай! Стой! Знаеш какъв е най-гадният пранк, който на някой брат може да направиш? Да му поръчаш, примерно, братле, 1000 пици или 500 пици да му поръчаш. Вижте, много рядко минават такива неща, защото повечето репета в бизнеси ще питат. Смисъл, реално това с кофите на KFC не знам как стана. Да ти потвърдят поръчка, да. 50 кофе. Те бяха, смисъл, не, 500 лева беше, имаше примерно малки кофи, смисъл, примерно 20 кофи да са били, но беше едно така баничарчица. Смисъл, беше на дебело, разбираш, и не беше фиат типо, нали? Беше си баничарка пълна с кофе.